Трима възрастни и едно дете в болница и 6 мачкани коли. Някои до неузнаваемост. Това е резултата от днешното меле на Възлов булевард във Варна. Причини го джип с варненска регистрация, според очевидци, заради несъобразена скорост. Той джипа дори отдолу. Удари са бордюра в Ситроена и от Ситроена вече удари и голфа и това се обърна вече с колета нагоре. Тук всичко като на филм стана. Просто жив късмет. Жив късмет и за нас, и за пострадалите. Вътре имаше две жени и едно дете. Под колата бяха, извадихме ги от страничното стъкло, но имаха късмет. Пуснаха се тук от затвора, тук от службите хора, угасиха с пожарогасители двигателя, пушеше. И така, опасност, голяма беля да става. Имаше. Просто всичките, даже ние не знаем, ние втора кола, как просто тя падаше върху нас, просто... Колата отсреща пое удара. Жените от джипа и детето били в шок, но без тежки наранявания. Откарани са в болница. Без сериозни травми, благодарение на бързата си реакция, че залегнал настрани, е и шофьора на колата, върху която се стовари от джипа. Много хора се притекли на помощ на ранените. Веднага излезнах да видя дали няма някой пострадал, защото виждате какво за коста на въпрос. Друг път нещо подобно виждали? Не, такова нещо не. Просто не пожелавам на никой. Това е едно от най-оживените кръстовища в час пик във Варна. Цяло чудо е, че по време на удара на тази пешеходна пътека зад мен не е имало хора. Още повече, че района се обитава от много незрящи и хора с увреден слух. От едно невнимание, от високата скорост, това се получава. За съжаление, кулите, която може да се оправи, която не може, отива в моргата и толкова. Часове наред продължи разчистването на района на катастрофата. Това предизвика огромни тапи в града. Причините за инцидента се изясняват.